участници. Те идват при нас по един дълъг и труден път. Те вървят през дрезгавите утрини заедно с нас. Те минават през дни, месеци и години с нас. Ние ги създаваме. Ние ги заслужаваме. Те са наши и ние сме техни. Нашите празници, родени в творческия ни делник. Днес Народно читалище Просвета в квартал Църква празнува своя 100 годишен юбилей. Трудно може да се опише какво се крие зад 100 години творчески жар на стотиците хора, свързали част от своя живот с читалището в квартал Църква. Зад 100 години вярност към възрожденските пориви на основателите. Зад 100 години ентусиазъм, с който се преодоляват трудностите и стремежа да се съхрани и запази тази толкова българска институция. Уважаеми приятели, скъпи гости, добре дошли на празника по повод 100 годишнината на Народно читалище Просвета в Пернишкия квартал Църква. С удоволствие представям гостите днес. Господин Иван Димитров, областен управител на област с административен център Перник. Госпожа Росица Янакиева, кмет на община Перник. Архитект Михаил Михайлов, заместник кмет на община Перник. В качеството му и на гост, и на домакин, Румен Петров, кмет на квартал Църква. Сред нас като гост е госпожа Кръстинка Апостолова, председател на туристическо дружество Васил Апостолов. Разбира се, в празничния ден празникът споделят с всички от читалището и читалищни дейци от други читалища на територията на община Перник. Имам удоволствието да предоставя думата за приветствие на председателя на читалището Борис Велинов. Драги съграждани, уважаеми господин Димитров, уважаема госпожа Янакиева, скъпи гости, дами и господа, изпитвам истинска радост от предоставената ми възможност да ви приветствам с добре дошли на празника по повод 100 годишнината на нашето читалище. Всички вие, дами и господа, много пъти сме участвали в различни чествания, годишни, патронни празници, събития от национално и местно значение. Но честването на този вековен юбилей е наша привилегия, защото човек има възможност да присъства на такова тържество само веднъж в живота си. Обидно кратък е жизненият път. Скъпи приятели, гордостта от 100 годишни юбилей не е само за читалищните дейци, тя е за всички. Защото ако ми позволите да перефразирам една известна мисъл, читалището, това сме ние, които сме се събрали на този площад. Убеден съм, че няма семейство в нашия квартал, което да не е свързано с читалището. През него са преминали стотици самодейци. Хиляди са читателите на библиотеката, още много пъти повече посетителите на културните изяви в читалището през десетилетията. Безбройни превратности живе народът ни през тези 100 години. Биде капитализъм, биде социализъм, дойде демокрацията. Една от институциите, която стоически устояваше на многоройните издевателства върху съзнанието и поведението на обикновените хора, която не се подаде на временни политически и духовни настроения, беше именно читалището. От своето създаване до сега то работи единствено за просветното, културното, морално самосъвършенстване на целокупното общество. Тук почти никога не са прокарвани тесни партийни идеи. Никога хората не са били просрещани и изпращани според класовата или верската им принадлежност. В този храм, наречен читалище, винаги всички са били равни, с равен достъп и възможности за изява в многобройните читалищни дейности. Именно това ни дава основание за гордост и право да празнуваме вековен юбилей с вдигнати глави и чувство за удовлетворение от свършената работа. Позволете ми накрая, дами и господа, да ви поздравя и по случай нашия национален празник,
Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост. Пожелавам ви весело и приятно прекарване на този светъл празничен ден. Благодаря ви. Уважаеми госпожи и господа, скъпи съграждани, днес е един от най-хубавите български празници. Празника на българската духовност, на българската писменост и култура. Погледнете децата, които стоят на входа на читалището. Това са нашите скъпоценни бисери, тия, на които в бъдеще ще предаваме и традиции, и култура, които наследяват нашия фолклор. 100-годишната история на читалището сигурно е записала имената на много хора, които са отделяли част от свободното си време, за да го посветят на изкуството, да го посветят на културата. На тези хора трябва да благодарим. Във всички трудни моменти в българската история има няколко институции, които са съхранили нашата българска държава. Това е църквата, училището и не на последно място читалището. Затова с благодарност към хората, които са преминали през читалището, които са оставили следа след себе си и с надеждата, че тези деца, тези млади хора ще продължат и ще носят традицията и в бъдеще, в следващите векове. Бих казала, защото днес е вековния юбилей на читалището в църква. Честит празник на всички, на самодейците, на ръководителите и на църковци. Честит празник, бъдете живи и здрави! И от община Перник един скромен подарък, за да запечатва всички моменти, в които тези млади момичета и момчета ще се изявяват в бъдеще време. Цветя от името на община Перник, пък поднесе заместник-кмета архитект Михаил Михайлов. Сега с удоволствие думата за приветствие и поздрави предоставям на областният управител на област административен център Перник, господин Иван Димитров. Уважаема госпожо кмет, уважаеми господин Петров, кмет на кметство църква, уважаеми жители, гости на днешното тържество, уважаеми приятели съкварталци. Позволете ми да ви поздравя с двойния празник, който всички честваме днес, националния ни празник 24 май и един не по-малко значим празник 100 години на читалище Просвета, квартал Църква. Тук е мястото да благодаря на плеядата читалищни дейци, на всички онези, които имат доброволческо отношение към съхраняването на нашия бит и култура. Всеки един от вас, които сме на това мило тържество, по някакъв начин и с малка частица, някой и с повече, е помогнал тази културна институция да я има, да удържи всички предизвикателства на времето и да пребъде. Затова ми позволете най-напред на читалищното ръководство да пожелая много здраве и много бъдещи успехи, а и всички ние, живущи в квартал Църква и община Перник, да се ползваме от тези приятни услуги, които предлага нашето любимо читалище. И накрая ми позволете да подаря почетния знак на областния управител на ръководството на читалище Просвета. Една хубава кошница цветя и една компютърна конфигурация за нуждите на читалище Просвета. Утре да заповядат уважаемото ръководство в областната управа да я получат. Честит празник на всички!